Батрамбо. А? Чакай, озеленяването си знае работата. Марио, как си това е? Почнал горски това е? Ще е нещо друго е. Тук долу камъчета тиване. Това се нареждат такситата, горе пак ще има сега. Фирма къде работа, че си де... Не, защото те са, обаче може да им пречи тук с години, ама няма да се сети. Щупи го е този. Антената ще закача, да. Целият. Ама то само до някъде е, те го цун. Какво спря отгоре? Айде, бат Рамбо. Там брадичка и тази голямата кола, брадичка нямаш ли отзад, бе? Лопата, кирка, брадичка, всичко трябва да има. Да. Началник автотранспорта. Заповядайте. Може пожемите са плък и една брадичка няма вътре. Това резервна гола някакъв. Нашите клиенти. И клиентки. Така.